Здравейте, приятели, аз съм Бол Петров и какво се забравя да гледате на това видео, днес ще боксаме ето тази малка джаджа и ще ви покажа за какво служи. Нека да започваме с анбоксинга. Ще отварям пред вас. Тя е доста лесна за анбоксинг. Смисъл, махаш това, вадиш това. Така. И отлепваме. Айде. Готово. Така. Може би ще се попитате в момента за какво служи това нещо. В смисъл. Примерно, ето ми телефона. Може ето така да се залепи за него. Естествено, няма да си го лепа. Ще си купа специален кейс, с който да бъда, когато искам да го използвам, естествено. Значи, вижте. Просто така може да си го облегнете телефона, нали? И да гледате. Друго нещо. Когато говорите, например, по телефона, може да си прекарате някой пръстен, не задължително да е средния, естествено. И телефона просто да не ви падне. И трето нещо е като поп-сокет. Всички знаем какво е поп-сокет. Ето. Просто му се закрепи по същия начин като поп-сокет, той се хваща така. Обаче това, например, е така или както искате си го слагате така, е така, хора. И просто се снимате някакво такова. Мисъл, аз лично не харесвам поп-сокетите. Това е доста по-добро. iRings. Между другото, е създадено, дизайнът е измислен в Нью Йорк и е много качествена изработка лично според мен. Вижте, може така да се извърта на 360 градуса. Но ви препоръчвам да не го лепите за телефона си, а за кейс. Така че, защото след това няма махане, смисъл. Махането става по изключително брутален начин. Ето тази бяла пластинка, хора, се маха, която я виждате тук и се залепи за телефона. Също така, хора, iRings може да служи естествено и за съвсем други неща. В смисъл, например, нали, ако искате естествено, може да го използвате за, пълно да кажем, за ключодържател става. Никакви подобни неща няма смисъл. В смисъл, предназначено е за телефон и като цяло за поп-сокет да се снимате, нали, да държите телефона така, да ви е удобно. Ето така, хора, също е това, даже мисля, че е главното му предназначение, да стои така легнал телефон и да може да се гледате и в видеата. По някоя видео в YouTube, така просто си го слагате телефона и сте готови. Не мога да ви кажа точната цена на iRing-а, но ето, тук може да видим първата картинка, ни показва държението за удобство, като поп-сокет, когато говорим по телефона. Втората картинка, хора, ни показва както и телефон се облегна на нея. Третата картинка, нали, едното е в легнало положение, другото е в изправено положение. И четвъртата картинка просто как седи на самия телефон като дизайн и като всичко. Също така, ето, като трябва да кажем, това е 90 градуса и с всяко се намалява, смисъл да кажем 70 градуса, 50 градуса и 30 градуса, например, смисъл. Някакво такова как му се извърта ето тази джаджа. Но мисля, че iRings е едно доста гениално нещо, което не знам как да си закупите всъщност. Това е проблема, че е подарък и си нямаме на идея откъде може да се закупи. Така че се надяваме това анбоксинг плюс ревю да ви е харесал. Ако е така, може да ударите един лайк и да се абонирате за моя YouTube канал. Това беше по този клип. Довиждане и бай!